И здравейте хора, днес правя кандидатура за привет сървъра на Nerdy, Adventure World, в който много се надявам да ме приемете. И да, като цяло нека започнем. Постарах се за кандидатурата, но не мисля, че е нещо кой знае какво. Имах доста по-мащабен план за ето този байом. Всъщност се спалнах и реших тук да построя всичко. Като цяло мисля, че се получи доста добре, но това няма да е всичко. Ако искате, ако не е достатъчно това, като за да изразя стила си настроение, ако искате мога да направя още неща, как съм построила. Като цяло идеята ми за това е ето тук да се разполага, това да е като сълце, което да е със ето такъв път. Ето, от диорит, гранит, полирани и всякакви такива, плюс бутончета, които придават така по-интересно. Също така и подзол, което на него растат къбите, да. И ето това е моята мелница. Като цяло се опитвам по възможно най-дискретен начин да изразявам осветлението на осветлението. И както виждате, тази мелница е осветена, наблизо няма торчове. Ами това е така, защото ето тук изкрих. Мисля, че се получи доста добре. Като цяло, горе-долу. И да, това е пътчето, което би трябвало да свържа. Ето тук да се намери един център, откъдето се разклонява и да има други къщички и вероятно още една мелница, не знам, би трябвало да измисля. Ако тази кандидатура не е достатъчна, може да... Ако не е достатъчна, може да направя допълнително още. Но да, ето е мелницата и отстрани. Тук добавих, уит, защото мелница без уит, ако така не върви. Не знам защо точно построих мелница. Като цяло, моят стил на настроение е да използвам такива природни материали. Не ми харесва да използвам, например, да строя някакви диаманти, такива. Просто не ми харесва, по-скоро дърво и камък. Това е по-скоро. Опа. И тези неща ги направих тук, нещо като за кръстали, като дърва. И да. Малко се прекъснах, да. И като цяло, да, не ви показах тази къщичка, ето я отстрани. Ето, тук добавих саксийки и килимче, много обичам килимчета. Също така и тук съм скрила осветлението, ако чуете как. Бочко, много съм. Ето с този килим, ето така, тук само тези 4 са глоустон. И така, килимът пропуща светлина и тук осветлението е 12, което е доста, няма възможност да се спаднат никакви мобове, макар че аз съм написал да не ми пречат. И ето, тук има карта и нещо като камина, която може да се направи като сложим ето така. Само че може да подпали нещо, което би било отвратително, затова избрах да го направя така. С печка, не знам защо. Така ми харесва повече. И тези честове са просто за красота, и не могат да се отварят по никакъв начин. Освен ако тук не го махнем, но така ще се развали къщата. Тя е просто декоративна. Като цяло при моето развитие аз строявам много декоративни сгради и една главна, която използвам, като тя е честрум с енчантник и такива неща. Като цяло това е. А пък осветлението съм го скрила, като така съм разпръснала глоустон и върху него тъмно зелени килимчета.
Честно казвам, не обичам да строя неща, които да... Примерно да строя някакви диамантени постройки. То и на Survival е почти невъзможно да построиш къща от диаманти, което е глупаво. Често казвам, обичам да използвам природни неща, като камък и дърво. Главно това са ми нещата, с които строя. Ако ме приемете, нали, ако ме приемете, ще снимам редовно, нали, колкото има възможност да снимам в Adventure World. Ще бъде много забавно и да, надявам се да харесате кандидатурата ми. Ако нещо не е както трябва и не ви харесва, просто може да напишете, Нерди да напишете долу в коментарите дали искате да продължа кандидатурата, защото имам доста идеи, не знам дали казах преди това, но тук смятам да правя село, където това да е центъра и от тук се разпръскват нещо като лъчи, където да се има по-малки къщички и като цяло по средата на селото да е един голям често. Ако искате това да го изпълня, аз в момента го правя това, защото да не би да спрат кандидатурите и да нямам време да пусна моята. Ако желаете, ако нали ще бъдат още по-дълго време отворени, аз това ще го продължа като проект, да си го направя на синглплеер, просто ако искате, нали, аз ще го заснема и това, ще направя втора част. Ако ви интересува как ще стане, но като цяло тази кандидатура правя просто да разберете моя стил на настроение. И да, като цяло не знам дали показах всичко, а тук ми е къщичката. Ами да, смятам, че това е достатъчно за тази кандидатура, ако все пак искате допълнителни подробности. Между другото съм на 12 години, успявам да играя горе-долу, не знам, сигурно по час на ден, но ако не влизам, значи имам някакви, нали, с ученето главно, това се занимавам. Да, но играта, която играя най-много е Minecraft и да, смятам, че това ще е за тази кандидатура. Благодаря за гледането и се надявам да съм прията. До скоро!